Радвам се, че всичко е добре организирано. Всичко, от което имаме нужда за петте дисциплини, е чудесно подготвено. Страхотни, наистина страхотни коне, което не ме очудва. Моите колеги, господин Кузманов и президентът на федерацията, работят тясно със Световната федерация и трябва да кажа, че се чувствам прекрасно. Трябва да благодаря на всички доброволци, на всички организатори, партньори и спонсори и, разбира се, на вас, на медията. Защото имаме нужда от това медията да ни промотира, да прави нашия спорт по-разпознаваем. И именно за това трябва да благодаря и да ви кажа, че съм сигурен, че това не е последния път, в който ще бъда тук и ще се върна със сигурност. Петобоя винаги се оспорва на състезанията, тъй като петобоя е един комплексен спорт от пет дисциплини, както сами видяхте тук на терена. И всяка една грешка във всяка една отделна дисциплина води до крайното класиране. Който е по-комплексен и който се реализира и в петте дисциплини, той е напред. Много съм щастлив и всеки път на това състезание в България заемам високи позиции. България е прекрасна страна, благодаря ви много. Нашият отбор е много добър и много благодарим на България. Второто място е добър успех за мен, но Чонки е олимпиец и те завършиха много добре състезанието. Конкуренцията е много висока. Това ми е първо състезание, така силно представяне за мен. 12-то място, аз до сега нямам един финал, деца вика. И това е началото на нещо голямо. Просто му трябва един път да си повярва. Повярва ли си, никога няма да... Винаги ще го гледате, ако продължавате да ни обръщате внимание като спорт, винаги ще го гледате на финала, това момче.